Здравейте хора и добре дошли в следващото клипче, където ще играем Subway Surfers. Някакъв апдейт. Аз тък му го започвам, днеска си го свалих и си взех тази, която е за 3 шапки. А сега просто нека да започваме. Много съм добър на Subway Surfers, защото съм играл и преди, имал съм и стари акаунти и направо ги цепа като нищо. Знаех се, че баш тук ще го сложат. Знаех се, че баш тук ще сложат влака. Но аз умея да избегвам влаковете много добре. За мой късмет. Да. Нищо не сте видели. Това е като Fortnite скоковете. Так, нищо не сте видели. Няма да използвам повече магии. О! 3 от 50. Юпи! Опа! Хора, тази игра не знам колко е интересна. О, не, много съм тук. О, добре, успях да се го взема. Успях да го взема. О, я? Сериозно? О! Получих двойни пачки. В този случай са полезни. Бам! И ако някой каже, че това е копирация, въобще не е копирация, понеже почти много хора, предполагам, снимат такова. О, двойни. Добре, вече спирам с ключовете, обещавам. Много тъпо убийство. Добре, последни ключове. Айде, парички. Мангизи.
Аз ви казах, че добре избягвам влаковете. Но колкото по-бърз съм, толкова е по-трудно. Ей! Между другото, честита нова година! Целта ми е да стигна няколко хиляди парички. Айде, нов рекорд! С 103 нов рекорд. С 102 нов рекорд. Бум, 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 бум. Бам, бам. Добре, да. Ей! Какво? Ой, аз стигам. Един бивш мой приятел беше стигал рекорд 100 000 на тази игра. Не се базикам. Колкото по-бързи на тия влакове, толкова е по-трудно, защото те идват към тебе с сила. Някой ти също работиш към тях с сила и става кофти. Юпи! Това е много лесно тук. Майко! Аз пичът го бъгнах. Скочих и в последния момент е така. И той се телепортира при мен. Аз го бъгнах. Видяхте ли го просто? Все едно го бъгва някой. Бам! Ей! Опа! Искам го. Тък ми свърши и изизех нов. Бам! Аз съм супер нинджа на това.
Юпи! Майко, видяхте ли как се претърколих в последния момент? Бам! Значи, сега като умра, приключва видеото. Тук му направих нов рекорд. Това е много яко. Майко на малко бях. Да бе! Хора, това е доста рисковано. Аз не знам как не съм умрял до сега просто. Аз направих и нов рекорд, взех един мистери бокс. Направо сцепих играта. О, мага! Еми хора, това ще бъде от мен. Аз ви казвам, честита нова година, честита Коледа на Патерица. А сега, чао от мен, лайкнете видеото, абонирайте се за канала и чао от мен.